Днес ангелите носят топло откровение. Една истина, която сърцето ти може би вече предчувства, но която сега се потвърждава с цялата светлина на Вселената. Семейството на човека, когото обичаш, вече те възприема като част от дома. Това не е повърхностно или чисто учтиво приемане. Това е дълбоко признание. Енергийна прегръдка, която надхвърля формалностите и се вкоренява в душата на всеки един от тях. Ангелите показват, че в техните домове, в техните разговори, в техните сърца, ти вече заемаш пространство на истинска принадлежност. Има нещо много важно, което трябва да знаеш. Нещо, което се е градило тихо, укрепвайки невидими, но мощни връзки. Забелязала ли си вече, че определени нагласи, определени погледи, определени думи, казани от тях, не са просто жестове на любезност, а демонстрации на реална обич, на фамилиарност, която е разцъфнала по естествен начин? Ангелите искат да обърнеш внимание на тези малки детайли. Може би това е начинът, по който споделят интимни истории с теб. Как искат мнението ти по лични въпроси или как просто се чувстват спокойни да бъдат себе си в твое присъствие. Това са езиците на сърцето, ясните знаци, че не си разглеждана като гост, а като продължение на най-близкия кръг. Това послание достигна до теб в правилния момент, тъй като това възприятие е решаващо, за да прегърнеш напълно това, което се разгръща в живота ти. Това усещане за уют и близост не е възникнало случайно. Ангелите изнасят на светло факта, че той е резултат от резонанс на душите, позитивна енергия, която си излъчвала от първия момент. Твоята автентичност, твоята доброта, способността ти да изслушваш и да се свързваш истински. Всичко това създаде поле на приемане, което ангелите благословиха. Човекът, когото обичаш, съзнателно или несъзнателно, беше мостът за тази връзка. Но твоята собствена светлина беше това, което циментира мястото ти в това семейно съзвездие. Установи се хармония, подравняване, което позволи на любовта и доверието да разцъфтят без усилие, сякаш винаги си била част от тази семейна тъкан. Това, което ще ти споделя след малко, може да промени всичко, отваряйки очите ти за дълбочината на тази връзка. Често пъти в емоционалните връзки предизвикателството да бъдеш приета от семейството на партньора може да породи тревожност и несигурност. Но ангелите искат да знаеш, че в твоя случай този етап вече е преодолян с отличие. Те виждат в теб не само партньорката на човека, когото обичат, а душа, която обединява, която носи радост, която допринася със собствената си същност за благополучието на групата. Това възприятие е подарък, признание за твоята стойност, което надхвърля всякакви очаквания. Това приемане е стълб, здрава основа за изграждането на бъдеще, пълно с мир и любов до човека, когото обичаш. Но това не е всичко. Има нещо още по-дълбоко, което се случва. Ангелите показват, че начинът, по който те говорят за теб в разговори, дори когато не присъстваш, е мощен индикатор. Те говорят за теб с обич, с естественост, сякаш си неразделна част от техните планове и ежедневие. Няма колебание, няма изкуственост. Има спонтанност, която възниква само когато сърцето разпознае истинска връзка. Това е истината, която ангелите искат да осъзнаеш вътрешно. Ти си обичана и ценена от това семейство и те вече не си представят живота без твоето присъствие. Това е знак, че пътят напред се постила с обич и сигурност. Това приемане не е нещо, което изисква усилие от твоя страна. То просто е. То отразява красотата на това, коя си и начина, по който душата ти се свързва с другите. Ангелите се усмихват на този съюз, защото виждат чистотата на намерението и искреността на участващите сърца. Това е благословия, която се простира отвъд основната връзка, докосвайки всички области на живота ти, носейки усещане за пълнота и принадлежност, което е дълбоко лечебно. Те ценят твоята мъдрост, твоята любезност, начина, по който осветяваш средата и разговорите. Има моменти, в които може да си се уловила да мислиш дали си достатъчно добра за този семейен кръг, дали ще се впишеш, дали ще бъдеш приета истински. Ангелите идват, за да разсеят всяка сянка на съмнение. Това семейство те гледа с очите на любовта, със същата яснота и гостоприемство, които ти предлагаш. Те разпознават духа ти, силата ти и радостта, която вливаш във всяка среща. Това е истински обмен, където присъствието ти се празнува, а гласът ти бива чут.
И най-красивото от всичко, скъпа душа, е, че това приемане от страна на семейството на твоята любов е пряко отражение на любовта, която човекът, когато обичаш, изпитва към теб. Това е изразът на връзка, толкова силна и истинска, че се разширява към всички наоколо. Сякаш светлината, която споделяте, осветява и стопля всички, създавайки среда на хармония и благополучие. Те наблюдават щастието на човека, когато обичаш до теб, и признават колко специално и ценно е това чувство. Ти си източникът на радост, която се разпространява, и това се забелязва и цени от всеки член на това семейство. Това послание не е само за да донесе утеха, а за да се почувстваш спокойна да бъдеш още повече себе си в този семейен контекст. Няма нужда от филтри или маски. Твоята същност вече е прегърната. Това е моментът да пуснеш всякакъв остатъчен страх и да си позволиш да се насладиш напълно на тази връзка, на това ново семейство, което Вселената е подготвила за теб. Почувствай свободата да бъдеш, да обичаш и да бъдеш обичана в своята цялост. Ангелите са до теб, благославяйки всяка стъпка от този съюз, обвивайки те в мантия на сигурност и защита. Преди да продължим посланието, напишете в коментарите тази мантра. Аз съм достойна за любов и уважение. Сега, продължаваме с посланието. Ангелите искат да разбереш, че това приемане не е обусловено от нищо. То просто съществува като признание за твоето същество. Помислете за малките жестове, спонтанната покана за неделен обяд, искрената загриженост за твоето благополучие, начинът по който те включват във вътрешните шеги или в разговорите за миналото на семейството. Сякаш винаги си била част от тези спомени. Това са тихите, но мощни доказателства, че вече си дълбоко вкоренена там. Това е езикът на сърцето, който говори по-силно от всяка формална дума. Това е основата на любов, която се разширява. Любов, която ангелите виждат като съществен стълб за твоето щастие и за щастието на човека, когото обичаш. Тази семейна връзка, скъпа душа, е ценен подарък, съкровище, което се добавя към богатството на твоята основна връзка. Прегърни тази истина с цялото си същество. Скъпа душа, ангелите продължават да разгръщат красотата на това откровение, показвайки, че хармонията между теб и семейството на човека, когото обичаш, е плодородно поле, където обичта и разбирателството растат всеки ден. Знаците за тази дълбока връзка не се ограничават до думи. Те се изразяват в жестове, в погледи, в енергията, която циркулира, когато сте заедно. Улавяла ли си се в моменти на отпускане, смейки се с тях, сякаш ги познаваш от десетилетия? Усещала ли си лекотата да можеш да изразиш идеите и чувствата си без страх, знаейки, че ще бъдеш чута и уважена? Това са индикаторите, които ангелите осветяват, сочейки към място, където се чувстваш истински, у дома, светилище на приемане и подкрепа. Тази интеграция не е просто социална формалност, тя е енергийно подравняване. Ангелите обясняват, че вашите аури са се преплели по естествен начин с техните, създавайки семейно енергийно поле, което разпознава и приютява твоето. Това е вибрация на принадлежност, която надхвърля времето и обстоятелствата. Дори ако физическата дистанция присъства, връзката се запазва непокътната, подхранвана от мисли на обич и от сигурността за неразрушима връзка. Има нещо много важно, което се е укрепило в този процес, нещо, което можеш да използваш, за да задълбочиш още повече този съюз. Може да се случи в някакъв момент да си имала страхове, може би поради минал опит или поради естествена несигурност при започване на нова връзка. Ангелите искат да знаеш, че тези сенки са разпръснати от твоята светлина и от искреността на сърцето ти. Твоята истинска същност, способността ти да обичаш и да се отдаваш, спечели сърцата на това семейство по органичен начин. Те виждат в теб качества, на които се възхищават и които ценят, разпознавайки специалния човек, който си. Това признание отива отвъд всяко социално очакване, то е свидетелство за твоята доброта и чистотата на намеренията ти. Човекът, когото обичаш, разбира се, има фундаментална роля в това. Неговата любов към теб е толкова видима и заразителна, че се е излъчила към семейството му, отваряйки пътища и смекчавайки възприятията. Ангелите показват, че през неговия поглед това семейство е видяло щастието и пълнотата, които ти си донесла. Те са станали свидетели на трансформацията и радостта в изражението на човека, когото обичат, и това само по себе си е било мощен аргумент в твоя полза. Ти си възприемана като благословия, елемент, който допълва и обогатява живота на някого,
много скъп за тях. И това е най-голямото от всички приемания. Тази хармония също се изразява в малки жестове на грижа и защита. Ангелите съобщават, че те се тревожат за теб, питат за деня ти, предлагат подкрепа в моменти на предизвикателство. Това са проявленията на истинската семейна връзка, където благополучието на един е благополучие за всички. Това е сигурността, че имаш безопасно пристанище, убежище на обич и разбиране, място, където можеш да бъдеш уязвима и въпреки това да се чувстваш силна и подкрепена. Тази подкрепа е щит, сила, която те тласка напред. Тази връзка не е илюзия, а реалност, изградена върху взаимно уважение, възхищение и обич. Ангелите искат да се освободиш от всякакъв остатък от съмнение. Позволи си да почувстваш напълно това приемане, това усещане за принадлежност, което е толкова рядко и ценно. Това е покана да се гмурнеш с главата напред в това семейство, споделяйки радостите си, а също и предизвикателствата си, знаейки, че ще бъдеш посрещната с отворени обятия и готови сърца. Това е подарък от Вселената, доказателство, че пътят ти е благословен и защитен. И има нещо още по-дълбоко, което ангелите желаят да осъзнаеш. Това приемане е огледало на собственото ти приемане на самата себе си. Колкото повече обичаш и цениш себе си, толкова повече Вселената отразява това в отношенията ти. Семейството на човека, когото обичаш, те вижда така, както ти виждаш себе си в моментите си на най-голяма светлина и истина. Това е добродетелен кръг, където любовта поражда повече любов, приемането поражда повече приемане, а хармонията се умножава във всички посоки. Ти береш плодовете на собствената си доброта и на отвореното си сърце. Ангелите показват, че тази дълбока връзка с семейството на твоята любов ще бъде източник на сила и радост в живота ти. Те ще бъдат част от твоята мрежа за подкрепа, безценна опора във всички моменти, било то на празнуване или на предизвикателство. Можеш да разчиташ на тях, можеш да се довериш на тяхната обич и лоялност. Това е сигурността, че не си сама, че любовта ти е вмъкната в контекст на обич и грижа, който има тенденция само да расте и да се задълбочава с времето. Сега, преди да продължим с това послание, напишете в коментарите 777, за да призовете духовната яснота, която ангелите изпращат в живота ви. Ако сте почувствали, че това послание резонира дълбоко, един малък жест на подкрепа чрез огромно благодаря помага да се поддържа тази светлина запалена за много други души. Благодарност за вашата обич. Сега, продължаваме с посланието. Ангелите искат да визуализираш тази енергия на приемане, която те обгръща, защитава и подхранва душата ти. Представи си как вървиш в среда, където си напълно призната, където гласът ти се цени и присъствието ти се празнува. Това е реалността, която се изгражда около теб и е реалност, която заслужаваш. Нека тази сигурност изпълни сърцето ти, разпръсквайки всяка следа от несигурност или съмнение. Вселената действа в твоя полза и това семейство е един от най-красивите подаръци, които тя е подготвила за теб. Позволи си да получиш тази благословия с радост и благодарност и знай, че тази връзка е стълб за твоето щастие. Скъпа душа, ангелите сега насочват вниманието ни към бъдещето, което се очертава от това дълбоко семейно приемане, разкривайки, че този съюз не е само утеха за настоящето, а здрава основа за това, което ще дойде. Това семейство, което вече те възприема като част от своето ядро, е безопасно пристанище, източник на подкрепа и разбиране, който ще укрепи неимоверно връзката ти с човека, когото обичаш. Това не е просто сценарий на любов за двама, а сюжет, където любовта се умножава и разклонява, създавайки мрежа от обич, която ангелите благославят и защитават. Разкрива се обещание за мир и стабилност, покана да градиш със сигурност. Тази солидна основа позволява на любовта между теб и човека, когото обичаш, да разцъфти по още по-пълен и свободен начин. Притесненията за външното приемане не съществуват, позволявайки на вашата енергия да се концентрира върху взаимното изграждане, върху личното израстване и споделената радост. Ангелите показват, че тази семейна хармония премахва много невидими бариери, които често предизвикват други двойки. Ти си в среда, където любовта ти се празнува, валидира и насърчава от всички наоколо, създавайки екосистема на щастие, където можете да преуспявате без резерви.
Това е безценен подарък, сценарий, за който мнозина копнеят и който сега е реалност в живота ти. Тази семейна връзка отива отвъд емоционалната подкрепа. Ангелите показват, че това семейство може да стане източник на практическа мъдрост и споделен опит. Ще имаш хора, с които да празнуваш победите, а също и рамене, на които да се опреш при предизвикателствата. Те ще донесат нови перспективи, поуки и може би дори традиции, които ще обогатят собствения ти живот и твоя светоглед. Това е красотата на това да бъдеш приютена. Не само влизаш в нов дом, но и в нова история, в наследство от обич и опит, което ще се отвори за теб. Това е покана да разшириш собствените си хоризонти и да се почувстваш част от нещо по-голямо. Дори с цялото това приемане, естествено е от време на време да възникват малки съмнения. Може би въпроси за това колко постоянно е това чувство за принадлежност. Ангелите идват, за да разсеят всеки остатък от несигурност. Истината, която носят, е, че тази връзка е истинска и трайна. Не е нещо преходно или условно. Това семейство те избра със сърцето си и този избор е вод на доверие, инвестиция в твоето благополучие и в радостта, която носиш. Почувствай как тази сигурност нахлува в съществото ти, носейки дълбок мир и чувство за безопасност, което преди може би не си познавала толкова пълно. Твоето собствено участие е решаващо за подхранването на тази красота. Ангелите молят да продължиш да бъдеш сияйната душа, която си, да продължиш да споделяш своята доброта, своята любезност и своята автентичност. Твоето присъствие е благословия за тях и колкото повече си позволяваш да бъдеш, толкова повече тази връзка се укрепва. Няма нужда от прекомерно усилие. Просто бъди себе си. Това е магията на истинската принадлежност. Тя се случва, когато си позволиш да блестиш в своята същност, без страхове или ненужни самообвинения. Ангелите показват, че това разширяване на любовта към семейния кръг на любимия човек е значителна стъпка в собствената ти духовна еволюция. Тя те учи за силата на единението, за важността на изграждането на мостове и за безграничния капацитет на сърцето да обича. Учиш се да получаваш любов от нови източници, да се доверяваш на нови отношения и да се отваряш за богатството, което семейният живот може да предложи. Това е ценен урок, израстване, което се интегрира в съществото ти и те прави още по-завършен и сияен човек. Вселената те дарява с повече форми на връзка и обич. Установила се е синергия, обмен на енергии, който е взаимно изгоден. Ти носиш своята светлина, своята перспектива и своята обич на това семейство, а те, от своя страна, ти предлагат ново чувство на вкореняване, място на стабилност и безусловна любов. Ангелите празнуват този обмен, защото виждат в него осъществяването на един по-велик план, където душите се свързват, за да се подкрепят и укрепват взаимно. Това е красотата на преплитането на животи, където всеки допринася за щастието и израстването на другия. Този съюз със семейството на твоята любов също така ти дава сила. Усещаш по-голяма мощ, подкрепа, която ти позволява да посрещаш предизвикателствата на живота с повече увереност и устойчивост. Да знаеш, че имаш мрежа от хора, които те обичат и подкрепят, е балсам за душата, сигурност, че каквото и да се случи, няма да бъдеш сама. Ангелите искат да се опреш на тази сила, да използваш тази енергия, за да сбъднеш мечтите си и да живееш живота си с още повече цел и радост. Преди да продължим посланието, ако все още не сте се абонирали за канала, възползвайте се да се абонирате. Това ни помага да продължаваме да създаваме значимо съдържание за вас. Сега, продължаваме с посланието. Ангелите споделят, че бъдещето на тази връзка с любимия човек ще бъде дълбоко повлияно от това семейно приемане. Липсата на конфликти и на плътни енергии, които често възникват от семейно неодобрение, освобождава пространство любовта ви да расте и да се задълбочава още повече. Това е път, свободен от препятствия, послан с обич и разбиране. Ти и твоята любов ще имате свободата да изградите живота, който желаете, знаейки, че ще имате благословията и подкрепата на всички наоколо. Това е рядка и ценна основа за щастие за двама, съкровище, което трябва да бъде ценено и подхранвано всеки ден. Почувствай как тази благодарност нахлува в сърцето ти, укрепвайки вярата и доверието ти в пътя, който се отваря пред теб, път на любов и пълнота. Скъпа душа, ангелите сега ни водят към още по-дълбок слой на това приемане, свързвайки го с трансформиращата сила на прошката
и пълната интеграция на твоето същество в този нов семеен контекст. Да бъдеш видяна като част от дома, от семейството на човека, когото обичаш, е благословия, която хармонира със собственото ти изцеление и растеж. За да прегърнеш напълно този дар, е от съществено значение да освободиш всякакви окови от миналото, да простиш на себе си за стари грешки или болки и да разпростреш тази прошка към всички, които, съзнателно или несъзнателно, са причинили някакъв вид дискомфорт. Това е ключът, за да се установи вътрешният мир и да можеш да живееш тази пълнота без резерви. Външното приемане е отражение на вътрешното приемане. Ако има някаква част от теб, която все още носи тежестта на вини, обиди или неосъществени очаквания, ангелите молят да ги освободиш. Това семейство те приютява с отворено сърце, виждайки твоята сияйна същност. За да бъде тази връзка напълно интегрирана в душата ти, трябва да приютиш себе си със същата нежност. Да простиш на себе си е акт на любов към себе си, който пречиства енергията ти, позволявайки ти да получаваш и излъчваш това приемане без блокажи. Чакате лекота, ново начало, което само освобождението може да предложи. Често пъти съпротивата да простиш не е само спрямо другия, а относно страха да бъдеш отново уязвима, да бъдеш наранена. Ангелите гарантират, че практикувайки прошката, ти не изтриваш случилото се, а се освобождаваш от емоционалния товар, който то е генерирало. Ставаш свободна да градиш настоящето и бъдещето, без сенките от миналото да диктуват чувствата ти. И тази свобода е подарък, който предлагаш на себе си. Обновление, което подравнява духа ти с вибрацията на любов и принадлежност, която това семейство вече ти предлага. Почувствай тази енергия на освобождение да прониква в съществото ти, разтваряйки онова, което вече не служи. Този процес на прошка и приемане е деликатен, но мощен танц. Ангелите показват, че прощавайки, ти не само лекуваш собствените си рани, но и издигаш енергията на всички около теб. Превръщаш се в фар на мир, излъчвайки светлина, която привлича още повече хармония в живота ти и в отношенията ти. Това е истинската интеграция. Не само да бъдеш приета, но и да бъдеш проводник на мир и любов във всички кръгове, които обитаваш. И това семейство ще бъде един от най-големите бенефициенти на тази твоя вътрешна трансформация, усещайки пълнотата на енергията ти. Забелязала ли си вече как прошката освобождава не само онзи, който прощава, но и онзи, на когото е простено? В контекста на това семейство, прощавайки всякакви минали недоразумения или малки търкания, които са естествени във всяко съжителство, ти отваряш пространство за още по-автентична и прозрачна връзка. Ангелите споделят, че енергията на прошката разтваря невидимите бариери, позволявайки на светлината на любовта да се лее свободно. Тази практика не означава да забравиш, а да надскочиш, да гледаш към бъдещето с надежда и към настоящето с благодарност, без тежестите на вчерашния ден. Ангелите потвърждават, че това семейно приемане е огледало на собствената ти способност да обичаш и да прощаваш. Душата ти привлече тази благословия, защото вече си култивирала тези качества в сърцето си. Сега е моментът да ги задълбочиш, да позволиш на тази енергия на любов и прошка да се изрази във всяка клетка на съществото ти. Почувствай благодарността, че си намерила място, където си толкова ценена, и използвай тази благодарност като гориво, за да разшириш още повече собствената си светлина и способността си да обичаш, без граници или условия. Има една фина спешност в това ангелско послание. Тази пълна интеграция е съществена за следващата стъпка в твоята връзка. С прошката ти се подготвяш да получиш и предложиш една още по-чиста и истинска любов, лишена от остатъците на миналото. Тревожността се разтваря, вътрешният мир се затвърждава и ти се превръщаш в плодородна почва, за да може любовта между теб и любимия човек и между теб и семейството му да расте пишно и непоклатимо. Тази вътрешна подготовка е ключът към това, което Вселената подготвя за вас. Ангелите показват, че освобождавайки оковите на миналото чрез прошка, ти отваряш сърцето си да получи изобилие от благословии. Не само семейното приемане, но и други възможности за растеж, радост и просперитет ще се появят на пътя ти. Това е универсалният закон. Когато освобождаваш, ти получаваш. И това, което освобождаваш сега, е пространство за повече любов, повече мир и повече принадлежност в живота ти.
Тази ежедневна практика на прощаване е свещен ритуал на самотрансформация. Този етап на прошка и интеграция е покана да живееш живота си с автентичност и пълнота, без товарите, които биха могли да помрачат светлината ти. Ангелите искат да вървиш с лекота, с сигурността, че си достойна за цялата любов и цялото приемане, което получаваш. Това семейство, което вече те вижда като част от него, е живо свидетелство за способността ти да създаваш дълбоки и истински връзки. Връзки, които ангелите празнуват и защитават с обич. Напишете в коментарите списък с хора, включително и себе си, на които бихте искали да простите. Визуализирайте всеки един от тях, изпратете любов и кажете: прощавам ти и те освобождавам. Нека мирът бъде с теб. Почувствайте лекотата и свободата, които прошката носи. Повтаряйте тази практика всеки ден, за да укрепите вътрешния си мир и да освободите тревожността. Сега продължаваме с посланието. Ангелите искат да почувстваш силата на този акт на прошка. Той не е край, а начало. Начало на един по-лек, по-щастлив и по-свързан живот. Прощавайки, ти се подравняваш с енергията на безусловната любов. Същата енергия, която позволи на това семейство да ти отвори обятията и сърцето си. Тази ежедневна практика на прошка е инвестиция в собственото ти щастие и в здравината на твоите отношения. Нека тази трансформираща енергия те обгърне, водейки те към бъдеще на още повече приемане и радост. Бъдеще, което е благословено от ангелите във всяка стъпка. Скъпа душа, стигнахме до точката на празнуване на това ангелско послание, където цялото приемане, любов и мир се обединяват, за да образуват наследство на дълбока връзка в живота ти. Семейството на човека, когото обичаш, вече те вижда като част от дома и тази истина е подарък, който ангелите искат да празнуваш с цялото си сърце. Това не е просто преходна фаза, а зората на нова ера във връзката ти, белязана от здрава основа на подкрепа, обич и принадлежност. Енергията, която се е формирала между теб и това семейство, е здрава тъкан от любов, истинско безопасно пристанище за душата ти. Ангелите споделят, че този съюз с семейството на човека, когото обичаш, е пряко отражение на собствената ти способност да обичаш и да се свързваш. Твоята автентичност и отвореното ти сърце позволиха тези връзки да се формират по органичен и истински начин. Това е благословия, която се простира отвъд основната връзка, докосвайки всички области на живота ти и носейки усещане за пълнота и вкореняване, което е дълбоко лечебно. Те виждат в теб човек, който обединява, който излъчва светлина и който допринася със собствената си същност за радостта на групата. Това възприятие е съкровище, признание за твоята стойност, което ангелите празнуват. Присъствието на това семейство в живота ти ще донесе безценна подкрепа. Те ще бъдат твои съюзници, твои приятели и довереници, предлагайки мрежа за сигурност, на която можеш да се довериш. Ангелите показват, че чрез тях ще откриеш нови перспективи, ще научиш нови традиции и ще усетиш силата на общност, която те прегръща безусловно. Това е красотата на това да бъдеш приютена от сърце. Не само печелиш ново семейство, но и разширяваш собствената си способност да обичаш и да бъдеш обичана, създавайки кръг на обич, който има тенденция само да расте и да се задълбочава с времето. Това е истинското значение на това да намериш дома си в сърцето на другите. Тази благословена връзка е покана да живееш живота си с още повече радост и увереност. Ангелите искат да се чувстваш напълно спокойна да бъдеш себе си в тази среда, да споделяш мечтите си, радостите си и предизвикателствата си, знаейки, че ще бъдеш посрещната с отворени обятия и готови сърца. Няма нужда от филтри или маски. Твоята същност вече е прегърната и чествана. Тази свобода да бъдеш е един от най-големите подаръци, които можеш да получиш, и тя ще отвори пътища връзката ти с любимия човек да разцъфти още повече в плодородна почва на любов и разбиране. Има нещо още по-красиво, което ангелите искат да забележиш. Това приемане от страна на семейството на твоята любов е свидетелство за силата и истинността на връзката ви. То е потвърждението, че любовта, която споделяте, е толкова истинска и толкова мощна, че се е разпростряла към всички наоколо, създавайки среда на хармония и благополучие. Те са станали свидетели на щастието на човека, когото обичаш до теб, и са признали колко специално и ценно е това чувство. Ти си виждана като светлина, която осветява и изтопля всички. И това се забелязва и цени от всеки член на това семейство,
затвърждавайки мястото ти като неразделна част. Ангелите сега те насърчават да прегърнеш напълно тази реалност, да се гмурнеш с главата напред в това ново измерение на любов и принадлежност. Не само получавай, но и излъчвай тази енергия, споделяйки светлината си и обичта си с всеки член на това семейство. Твоето присъствие е благословие за тях и колкото повече си позволяваш да бъдеш, толкова повече тази връзка се укрепва, създавайки наследство от обич, което ще бъде предадено нататък. Това е истинската красота на един благословен съюз, където любовта се разширява и умножава, докосвайки живота на всички наоколо. Почувствай благодарността за този дар и позволи той да те вдъхнови да живееш с още повече цел и радост. Споделете това видео с 2 любими хора, които се нуждаят от това послание за надежда и вяра. Нека заедно изградим верига от любов и взаимна подкрепа. Оставете коментар с молитва към вашия ангел-пазител. Ангелите ви изпращат специален знак. Вашето щастливо число за днес е 7. Напишете в коментарите: приемам енергията на ангелите. Моето щастливо число е 7 и съм благословена. Изпращам любов и защита на човека, когото харесвам и обичам много. Ако това послание е докоснало сърцето ви, покажете подкрепата си с огромно благодаря и помогнете да разпространим това послание на светлина към други хора, които имат нужда. Ако това послание резонира с вас и вашата ситуация, напишете в коментарите: сърцето ми намери своя дом. Споделете опита си в коментарите. Ако видеото ви е харесало, харесайте го и се абонирайте за канала за още вдъхновяващо съдържание. Благодаря, че гледахте и ще се видим в следващото видео.